Здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло, а вие отново сте с... Айде, беге! Сигурен съм, че всеки един от нас поне веднъж си е мечтал да бъде най-добър в нещо. Е, българите, които ще ви покажем днес, официално са най-добрите. Защото това са нашите 5 български Гинес рекорда. В тази класация ще ви покажем 5 родни Гинес рекорда. Заради които сме officially amazing. Най-много коктейли, предлагани в бар. Ей, това се казва нашенски рекорд. През 2014 година във Варна, Пенчо Пенчев, собственик на бар Пенчес, успява да постави един от най-опияняващите рекорди. Пред смаяните погледи на света, Пенчо забърква феноменалните 2014 коктейла. Рекордът е поставен пред официални лица на Гинес и е четвърти поред за варненеца. Предишните три са съответно през 2002, 2005 и 2012 година. Последният претендент за славата на Пенчо е барман от Шри-Ланка, който през 2013 година предлага в своя бар скромните 1501 коктейла. Със своите 2014 коктейла обаче, Пенчо възвръща славата ни на най-добре забавляваща се нация в света. Благодарим и на здраве! Здравейте, какво ще желаете? Менюто с коктейлите, разбира се. Препоръчвам 1517 с маслинка. Най-голяма ДНК верига. Спокойно, не става въпрос за някакъв извратен ГМО експеримент. Миналата година варненци създават един изумителен рекорд. Най-голямата ДНК верига, направена от хора. Идеята е на студентите от Медицинския университет във Варна, а в експеримента участват невероятните 4000 души. Опитът подобрява предишния рекорд на Турция, направен през 2013 година, ангажирал някакви си 3034 души. Мащабната организация е направена на Варненския южен плаж. Идеята на организаторите е, че науката обединява всички хора, независимо от тяхната религия, пол и раса. Представете ли се какво им е било на спасителите? Гуанин! Не плувай за чамандурата! Аделин и Цитозина! Излизай веднага от водата! И без това нямате право да се свързвате! Не искам тук ми се раждат мутанти! Най-дълъг парад на Форд в света! Айде един софийски рекорд! През 2016 година в София се състоя най-дългия парад на автомобили Форд в света. В рекорда заедно се бръмчали повече от 2300 коли, но поради изискването на Гинес за разстояние между автомобилите са признати само 1527. Въпреки това, рекордът подобрява почти двойно предишния, поставен не къде да е, а в САЩ, родината на Форд, в който участват жалките 829 машинки. В парада на Софийското околовръстно участват всякакви модели на Форд, от най-старите ретро-класики до най-новите и модерни зверове. А колоната автомобили е била по-дълга от 20 км. Добре са, а как се брои? Форд. Най-много набирания на една ръка за една минута. На 5 октомври 2012 година, на връх празника на Благоевград, благоевградчанинът Георги Гайдарджиев чупи рекорда за най-много набирания на една ръка за една минута. В столицата на Хърватия, Загреб, Георги прави невероятните 17 набирания. Ако това ви се струва малко, знайте, че предишният рекорд е бил само 10 набирания. Гайдарджиев не е случайен човек. Той е няколкократен шампион по канадска борба и е нещо като българския Попай. На всичкото отгоре, след като е поставил рекорда си с лявата ръка, Гайдарджиев е направил още 17 набирания из дясната. Е, това вече си е фукане. Как ли прекарва силните си ръце през косата ми? А какво ли е да бъда в неговите така силни мъжки прегръдки? И дали ако... Най-много каба гайди, свирещи заедно. От Гайдарджиев, та на гайди. През 2012 година в зала номер 1 на НДК е поставен рекордът за най-много каба гайди, свиращи заедно, а именно 333. Родните гайдари натриват носа на не кого да е, а на шотландците и техните 240 гайдички. Събитието в НДК е организирано по повод посещението на индийския гуру и учител Шри Шри Рави Шанкар. Чакай малко. Индиец? Гайди? В рекорда участват гайдари от всички възрасти. Най-младите били на по 14 години, а най-възрастния на 80. Уникалното изпълнение трае цели 9 минути и 13 секунди и лесно може да бъде намерено в интернет. Ако не сте го чували, давайте. Незабравимо. Това беше нашата класация с 5 български Гинес рекорда. Ако искате да видите още от нас, не забравяйте да се абонирате. Ако ви е харесало видеото, дайте ни един лайк. Ако искате да гледате предишното видео, натиснете бутончето. А ако сме забравили нещо, добавете го като коментар. Аз съм Ивайло. Аз съм Християна. А вие бяхте с... Айде, беге!